Твоя ден продължава. Започнахме си разговора тук вече с доцент Наталия Киселова и с доцент Борислав Цеков по отношение на всичко това, което наблюдаваме на политическия терен, обвързвайки го с промените в Конституцията. Здравейте и добре дошли. Здравей. Изпаднах вече аз в въпроси и хипотези, които на мен ми хрумват по отношение на евентуални предсрочни парламентарни избори. Преди да стигнем обаче до евентуалната такава хипотеза, такъв сценарий, да поговорим за онова, с което всъщност завършихме последния ни разговор. Бяхте в същия формат, между другото, да кажа на нашите зрители, да им припомня. И последните ви думи, доцент Киселова, в онзи разговор бяха, че според вас абсолютно допускате, ваше лично мнение беше тогава, с тази условност го казахте, че ротацията може да се отложи. Какво виждаме в момента? Ще се окажете ли право в един момент? Защото 6-ти, той идва, 6 март, същевременно Борисов казва, че няма да присъства. Същевременно са невероятни челни сблъсъци по всички линии между партньорите във властта. В това число слагам и ДПС. Отхвърля се този меморандум, който предложиха ППДБ. Какво се очертава? Ротация на 6 март, как ви се струва? Ще има ли? Или оставка? То тогава е планирана оставката всъщност. Тук имаме две сюжетни линии, които се преплитат в рамките на медиите. Едната е, искат ли ГЕРБ да поемат по-сериозна отговорност? И ако искат, господин Борисов заяви, че биха желали да получат половината министри. И в рамките на уикенда той посочи такива ведомства, които са, да ги наречем, ресурсни. Тоест, възможността на ГЕРБ, след като вече се легитимира по един, да кажем, ребрандиран начин, да поиска да се завърне във властта по-сериозно. И второто усилие е всъщност как продължаваме промяната да и Демократична България да се опитат да отстранят Движението за права и свободи, при положение, че предстоят през годината, ако приемем, че сме в онзи цикъл, който беше зададен след конституционните промени, до средата на годината да има нов закон за съдебната власт, септември, октомври да има избрани изцяло нови органи в съдебната власт, имам предвид за съдии, за прокурори, инспекторат, респективно да бъдат избрани нов главен прокурор и нов председател на Върховния административен съд. И как едновременно и да ги отстраниш и те да продължат да те подкрепят. Това са доста процеси, които се нуждаят от сериозни политически умения. И това ми дава основание да считам, че е възможно да има отлагане до тогава, докато, да кажем така деликатно, ГЕРБ е склонен да консумира власт без да носи отговорност. Доцент Цеков, вие как виждате нещата и тук може ли да се присъедините към думите на доцент Киселова за това, че все по-така ясно изглежда, че ротацията ще се отложи. И само тук да цитирам конкретно и Борисов, който каза на пръв поглед наивен меморандум, но той е за пред публиката и се изигра своята роля. А нашия следващ ход пък да им кажа, ние ще отидем на втора част на меморандума, 50 на 50, всички министерства, министър, заместник министър от двете партии. Щом няма Цвян да искат 50 на 50 на регулаторите? Вижте, аз винаги съм казвал, че това взиране в календарни дати, когато става дума за политически въпроси, обикновено не е нито ангажиращо, нито пък има някакъв друг смисъл, освен да ориентира политическия процес в даден период, да го канализира. Дали на 6 март или на 26 март, ще има оставка на правителството. Това е изцяло политически въпрос. Очевидно, те ще пристъпят към подобна стъпка тогава, когато се финализират или най-малкото навлязат в напреднала фаза политическите договорености за преформатиране на правителството, защото очевидно е назряла такава обстановка. Ако при съставянето на това правителство ГЕРБ, като спечелила изборите политическа сила, беше притиснат във ъгъла без нужното мнозинство, но изправени пред
необходимостта все пак да съдействат за съставяне на правителство, а пък ППДБ от своя страна бяха в силната позиция тогава, като формация, която държи ключа, така да се каже, към съставяне на правителство. Сега като че ли ролите се размениха, ГЕРБ е в силната позиция, очевидно и по социологията те върват нагоре, ППДБ пада надолу, ГЕРБ стои по-солидно, като че ли на пръв поглед. То е нормално за една лидерска партия, тогава, когато ситуацията се нормализира, те да изглеждат по-солидно от някакви по-широки коалиции и така нататък, но стоят по-солидно и това им дава по-силната позиция, включително и за такъв тип политическа претенция, за цялостно преформатиране на правителството и по формулата, щом ще носим отговорност, трябва да имаме и инструментите, с които да я реализираме. Колко вероятни са обаче едни предсрочни избори? Чухме го на няколко пъти от политическите лидери. В случая отново визирам Борисов, който каза категорично не. Нищо чудно да отидем, ако не се разберат Денков и Габриел. Това беше в началната фаза спора за външно министерство. Ако не се разберат, отиваме на избори 2-1. Нас не ни е страх от избори. В каква ситуация ще попаднем там? Тук вече се намесват и конституционните промени, касаещи служебния кабинет, който Радев ще трябва да назначи. Той вече ще избира в определен кръг от лица министър-председателя в служебното правителство. Доцент Киселова. Тъй като бяха променени правилата, както вие коректно казахте, ще бъдем изправени пред насрочване на избори, без да се разпуска Народното събрание. И поради тая причина вече ще изглежда по съвсем различен начин и предизборната кампания, а и заплахата за избори. Тя ще бъде заплаха за тези, които биха могли да получат по-малко политическо представителство, но като цяло в рамките на съществуващия парламент той ще продължи да работи до момента, в който не се закълнат новите новоизбраните народни представители, имам предвид. Така че от гледна точка на парламентарната дейност живота би трябвало да протече по познатия начин, разбира се, сигурно с така навлизане в гореща кампания ще има и злоупотреба с трибуната, евентуално. По отношение обаче на държавния глава, по-сериозни са ограниченията, защото той ще трябва да избере измежду определени в Конституцията длъжности, като те са в мнозинството си доминирани от ГЕРБ, на първо място. На второ, тъй като не е имало досега практика, предполагам, че който и да избере, той ще се опита да запази линията, външнополитическата поне, на правителството досега. И третия фактор, според мен, ще бъде всъщност дали кандидата за министър-председател няма да влезе в колизия с законодателството, защото на конституционно ниво са предвидени длъжности, но в законите има ограничения какви длъжности и дейности не могат да извършват. Тоест, може ли едно лице, което заема друга публична длъжност, да бъде и служебен министър-председател? За това се заговори, между другото, по време на дискусиите около предложените промени конституционни. Мнозинството обаче ги гласува, те сега се оспорват. Какво става и има ли... какво се случва с тази колизия? В хипотеза, в която абсолютно, например, го казвам като пример, под управителя на БНБ става служебен министър-председател, пребивава в Министерския съвет и малко след това Конституционният съд каже, това е противоконституционна промяна и не може президента да бъде ограничен в точно този кръг, защото лице от ръководството на БНБ няма право да извършва и да заема такива постове. И да зависи такива правомощи. На какво основание е обявяването за противоконституционни на промените. Изобщо всички решения, които ще взима служебния кабинет в периода, в който този човек е служебен премиер, те нищожни ли стават? Зависи на какво основание е обявено за противоконституционно, защото ако е поради несъответствие на процедурата, тогава говорим за последици като за нищожност. Но ако е несъответствие с други разпоредби или че е навлязало Народно събрание в компетентността на Великото Народно събрание, то тогава промените няма да се прилагат за напред и действията ще бъдат валидни. Доцент Цеков?
Вижте, по отношение на... Осложнихме тези, картината, за която се извинявам, но... Тя е сложна и същевременно много проста. Разбира се, че е добре да има законови промени и в закона за омбудсмана, за БНБ, за Сметната палата, в парламентарния правилник, ако щете, в които да се доизясни статуса на тези висши длъжностни лица в период, в който евентуално те са назначени по конституционен ред за служебен министър-председател. Но заедно с това, дори и да не направят, макар че аз силно препоръчвам да се направи, това нещо, за да се избегне този наш български чиновнически мантел, ама то не го пише, се прилага непосредствено Конституцията. Не може закона за БНБ да дерогира Конституцията и да твърдим на основание закона за БНБ, че има несъвместимост. След като Конституцията постановява, значи може да има. Но да има съвместяване, нека да обаче закона да доизясни това в неговите административно-правни аспекти, каквито има без съмнение. Що се отнася, разбира се, до правния ефект, аз лично не очаквам Конституционния съд радикално да отхвърли, да приеме оспорванията на Конституцията, особено в тази част, свързана с служебното правителство, тъй като тук аргументите са повече в посока парламентаризация на служебното правителство, т.е. засилване на парламентарния. Това е основен принцип. България е парламентарна република, не е президентска. И по този начин, когато ти на базата на една конкретна ситуация от последните години, когато има едно преобладаващо мнение в публичното пространство, че служебните правителства са излезли от своя статус на технически правителства, че са участвали пряко в предизборни кампании, нещо, което преди тях никой не си е позволявал и така нататък, или че са оспорвали до решения по външната политика на Народното събрание и на предходни кабинети, стратегически решения, примерно помощта за Украина и така нататък. Всичко това налага нещата да се върнат там, където трябва да бъдат, в техния естествен център, в парламента. Така че тези механизми са насочени към парламентаризиране на служебния кабинет и някога в началото при изготвянето на Конституцията беше съвсем естествено да се търси един период, в който парламента не работи, за да може в една незряла демокрация предизборната кампания, така се смяташе, да протече в сравнително неутрални условия, един неутрален служебен кабинет да съдейства за организирането на изборите. Дълги години това се спазваше, през последните години излязохме от тази ситуация и затова сега се връщаме към европейския модел. Навсякъде в Европа, или почти сега да не влизаме в статистика, е характерен този модел. Парламент работи, има текущия кабинет, се трансформира в кабинет в оставка, който има характер на служебно правителство с известни ограничения в функциите. Ще видим как ще проработи в наши условия, но при всички положения, ето ние казваме, ама той сега трябва да избира държавния глава от ограничен кръг лица, пък те са свързани с еди коя си партия. Първо, дори и да приемем, това са независими органи. Все с някого са свързани, но те са с статус на независими органи. И от тази гледна точка, дори и да гледаме генезиса им, от коя партия са предложени, ами в крайна сметка по правилата на демокрацията, от водещата, от първата политическа сила, от кого друг да бъдат предложени? От някоя неправителствена организация. Така че, мисля, че нещата стига, разбира се, ние си говорим тук, ето и доцент Киселова дава алгоритъм, и аз давам алгоритъм, по който смятам, че трябва да се движат нещата, но в крайна сметка политиците в парламента, за съжаление, показаха, че са твърде объркани през последните години и много често излизат извън рамките на нормалното и от една банална ситуация, политическа, конституционна, го превръщат във въпроса на въпросите. Да се надяваме, че сега няма да стане така. Добре. Доцент Киселова? Аз по отношение на това от коя политическа сила са произлезли, исках да кажа, че всъщност Продължаваме промяната, Демократична България могат да се окажат от водещи в поставени в изолация от гледна точка на влиянието им върху последващи политически процеси. И голяма част от техните последващи действия, имам предвид и до 6-я, и след това, би трябвало да бъдат, ако искат да запазят физиономия и целите, които са си поставили, да бъдат много по-внимателни в следващите си стъпки. Защото, само два примера, много беше важно да има конституционна промяна. Нали? Те го поставиха като едва ли не цел на целите.
и допуснаха да има вето, което да ги постави в позиция по отношение на промените в Наказателно-процесуалния кодекс и Закон за съдебната власт, да влязат в обяснителен режим и да се извиняват, да съжаляват, да си посипват в главата с пепел. Втори такъв случай е антикорупционния орган, на който възлагаха не просто много надежди, а го обявиха и като една от целите, за да получим средства по плана за възстановяване. На 1 март трябваше този орган да заработи. Не, че в момента има органи, които разследват корупцията и са постигнали сериозни постижения. Самата идея за противодействие на корупцията умира в разговора, кои са тримата, които Народното събрание да избере. Вместо да има един по-отворен орган, в който да могат да влязат субекти, които ще получат по-широка парламентарна подкрепа, отново се свежда до Делян, аз и Бойко Борисов. Нали? Така ще изглежда тяхната и вътре има ротация, имам предвид формирането на антикорупционния орган. Така че тези късогледи представи как се управлява, всъщност ни доведаха до ситуация, в която свеждаме всичко до хората. Добре. Измежду кои да избираме, а не какви политики или цели по-сериозни, по-дългосрочни да се поставят. На финала сме финални думи от вас, доцент Цеков. Промяната в правителството очевидно ще стане в някакъв момент. От чисто политическа предизборна гледна точка, поне според мен ГЕРБ, бидейки в силната позиция, са в състояние да оттласнат тази промяна по-напред, по-близо до изборите. Това за тях е политически изгодно. Няма да бъдат атакувани от ден първи, от 7 март, хипотетично, ако има правителство доминирано от ГЕРБ. Но пак казвам, това е изцяло политически въпрос. По-важното в широкия контекст е, че поне според мен правителство ще има и вероятността то да изкара своя 4-годишен мандат към днешна дата е много по-високо, отколкото да отидем на предсрочни избори. Благодаря ви много за този анализ, за този разговор. Конституционалистите, доцент Борислав Цеков и доцент Наталия Киселова в студиото на Твоя ден.